граждани, дами и господа, скъпи ученици, родолюбиви българи, в този съдбовен за България ден, 19 феврари, пред този паметен знак ни събира отново общото желание да почетем паметта на апостола на свободата Васил Левски. Вашето присъствие тук е доказателство, че нито времето, нито забравата ще заличат спомена за делото и саможертвата му. Защото безброй са мъжете загинали в името на свободата, но нейният апостол е един – Васил Иванов Кунчев. Дало подписаният, като приемам всички длъжности, които ми се налагат, съзнавам отговорността за своите действия и се заклевам пред нашето отечество България да изпълнявам точно длъжността си. 143 години не далят от този февруарски вторник на далечната 1873 година, когато в покрайнините на тогавашна София геният на националните революция Васил Иванов Кунчев прие причастието си от поп Тодор с думите: всичко, каквото съм сторил, сторих го за отечеството. След което беше обесен. О, Бесило славно! Теб те освети смъртта на героите! Свещено си ти! Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа! И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе, Бесило, правеше ни чест! Денят, в който дякона увиста на Бесилото, е сред малкото дати, в които националният исторически календар, който ни обединява и който ни дава основание не само да си припомним последните мигове от живота на Васил Левски, но и да погледнем към самите себе си, за да осмислим извървение до сега път от народа ни, за да потърсим ориентир за онова, което сме постигнали или пропуснали. През годините, откакто този паметен знак, около който сме се събрали днес, беше издигнат като израз на преклонение пред саможертвата на апостола, сме изричали мъдри и силни слова, възвеличаващи делото и заветите на Левски. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Аз съм посветил себе си на отечеството си, да му служа до смърт и да работя по народната воля. За отечеството работя, Байо. Кажи ми ти моите и аз твоите кривини, па да се поправим и да вървим наедно. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако губя, губя само мене си. Да, познаваме нашия Левски, образ чист, свят и неопетнен. Но винаги искаме да знаем още и повече за апостола. Да съпреживеем лично неговата величава саможертва. Искаме чрез него да открием посоката, в която вървим. Стихотворението „Обесването на Васил Левски“ ще чуем в изпълнение на Влади от целодневна детска градина Снежанка, село Рупци. Моя родино мила, сестота и зано, ти и милно плачеш, гаване и птитичо покрета, на цигъл там те и грозно гачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твой свещен глас, майко, е в глас без помост, глас в пустиня. Плачи там близо, край град София. Стърчи и аз видях черно Бесил. И твой един син Българю, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловесто, псета и вълчи, вид в полята. Старчи се млад, Богу го лесто, сините плачат и стът децата. Зимата бе своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето. И в студ, и мраз, и плач
без надежда, навяват на теб скъп на сърцето. Браво, герой! Браво! Нека се гордеем и нека помним, че тази светла и героична личност е посещавала и нашия край. През 1871 година, по време на коледните празници 24 и 25 декември, апостолът пребивава в село Червен бряг. На последващия ден минава през село Телиш на път за Плевен. Ето защо казваме, че едва ли има кътче в България не познало безстрашните стъпки на дякона. Едва ли има български дом и родолюбиво българско семейство, безразлично към святото дело и безсмъртието на Васил Левски. Песните «Къде си вярна ти, любов народна», «Топчето пукна», «Боят настана» и «България» ще чуем в изпълнение на група за патриотични песни при Народно читалище развитие 1897, село Телиш, ръководител Веселин Генчев. Инженер Даниил Вълов, кмет на община Червен бряг. Уважаеми съграждани,
скъпи ученици! Преди 143 години на този ден България губи най-достойния си син. Времето и историята, които са единствен безпристрастен съдник на нашите дела, доказаха, че той е най-великият, че неговото дело е непреходно във времето. Затова всички подрастващи и ученици трябва да изучават живота и делото на Левски. Трябва да изучават всичко, което е написано за него. Стихотворения, песни, повести и разходи, и разкази. А ние възрастните, на ден като днешния, когато думите вече са казани или ни достигат, може би трябва да помълчим. И в мислите си, където няма ограничения, да отдадем дължимото на Левски и на всички тези синове и дъщери на България, които са работили, за да ни имат днес. Поклон пред паметта на Апостола и вечна да е паметта му. Левски ни е нужен повече от всякога. В търсене на себе си ние можем и трябва да се вгледаме в образа на тази свята и непокварена личност, за да си дадем сметка за своето място и роля в живота, да открием и поемем по пътя на достоинството. Ще устоим ли пред погледа на Апостола? Ще проумеем ли неговата саможертва? Ще можем ли поне малко да приличаме на него? Левски и днес, 143 години след смъртта си, остава недостижим връх. Неподражаем пример за саможертва, за патриотизъм и отдаденост на една свята цел – свободата на Отечеството. Бихме ли могли ние днес, потомците на Левски, да продължим по пътя му? Дяконе, ще можем ли ние, потомците, да те погледнем в очите и да се вречем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб, чисти и всеотдайни? Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете и за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Нека с минута мълчание почетем паметта на Левски. Нека пребъде България в мир и благоденствие. Скъпи съграждани, венци и цветя ще бъдат поднесени от председателя на Общинския съвет Червен бряг, господин Ивало Иванов.
община Червен бряг, инженер Данил Вълов. Политическа партия ГЕРБ. Съвет на Българската социалистическа партия. Общинска организация на ВМРО град Червен бряг. Съюз на офицерите и сержантите от запаса. Общински съвет на Българския антифашистски съюз. Търговска гимназия Васил Априлов. Национална гимназия по механо-електротехника 9 май. Още цветя от Търговска гимназия Васил Априлов. Сол доктор Петър Берон.
Основно училище Алеко Константинов, град Червен бряг. Основно училище Отец Паисий, село Радомирци. Народно читалище Васил Христов, село Рубци. Клуб, културен клуб на пенсионера, град Червен бряг. Общинска организация на инвалидите, град Червен бряг. Дамски клуб, град Червен бряг. Клуб ветерани туристи. И всички родолюбиви българи. Паметния знак, за да се поклоним още веднъж пред саможертвата и величието на апостола.